Отново привет! 11 октомври 2025 година. След кратка видеорепортаж от новия град Созопол към Стара планина, към култовите Свети Влас и Елените. Сега ви показваме един поглед малък на изток в Черноморе, на хоризонта, докъдето се вижда. Тук се намираме в един комплекс Свети Стефан, в залива Свети Стефан. Той е характерен. Това место цялото е познато. При няколко години репортажи, които правеше Бареков и Сие, с Пепи Дели, кои бяха други, когато идваха тук да се бият с охранителите и собствениците на тия имоти отпреди, на Догани и други, които бяха окупирали култовото място Германката. Ето тия скали, точно тия скали са. Ето ги скалите на Германката. Там дори има рибари някакви местни. От това место само един малък кратък репортаж. Да ви покажем. Допреди 2-3 години беше застроена тази част и тя е застроена вече. Главните архитекти на общините безпроблемно дават никакви разрешения, след като ето собственици на този имот, Арсенова бившата министерка, която вижте къде е имотчето и точно върху скалите на Зален Свети Стефан, за награда е придобила този имот, след като тя е разрешила и оттам нататък всичките инстанции и институции надолу разрешават и дават извън всякакви правила, изисквания и всякакви канони и закони, които забраняват, че абсолютно всяко строителство, дори бучването на един камък или на една пръчка на 200 метра от брега навътре е абсолютно забранено. Въпреки това всичко това е застроено, продължава да застроя. Но нашата тема не е сега за това, а темата е за връзка с основната светоустройствена тайна, каква е формата на Земята. Сфера, кълбо или плосък диск, тава, с енергиен похлопак отгоре върху нея. В случая показваме хоризонта, който обхваща някъде, виждате, от тази част на видимостта до ето тези дървета тук. Това е не по-малко от 35-40 км в далечина от ляво надясно, взимайки дълбочината до там, където погледа стига. Значи, най-малкото, ние говорим сега за извивка от тук нататък на изток, а вижте за тази част от 30 км на хоризонта би трябвало да видите, да видим една извивка от порядъка на 60-70 метра. А то ние ви демонстрираме, че няма нищо такова. Всичкото е абсолютно хоризонтално. Ще вземем за репер, за основа за наблюдение. Тук един. Ето, вижте, за наблюдение. Ето, взимаме. Това е една абсолютно хоризонтална част на парапети, откъдето снимаме. Където да видите, парапета заедно с хоризонта върви абсолютно успоредно, хоризонтално, водоравно, без никаква извивка. Ето отдолу дори стъклените панелчета на парапета, на тази тераса. И те ще ви покажат същото. Абсолютно равен, прав, хоризонтален, като искате го наречете водоравен, хоризонт без абсолютно никаква извивка. Един път днес ще имам благословение от залива Свети Стефан. От нашите документи знаете кой е Свети Стефан, или фактически това е Света Стефания. Пред нас тук на 30 метра отпред има светилище древно, което преди 4-5 години разкриха. И с това го закриха. Древно, параклис, църква, свещено место, оперативно. И
с вас споделяме сега, както вече има прибори, увеличаващи и могат до 100 км да се види, заставайки от тук в далечината и се вижда, че корабите, като изчезват, не се появяват, колкото повече ги доближава увеличителната способност, било то на телескопа или на фотоапарата или на камерата, и могат близо до 100 км среща да видят, както в Америка са направили опитите, изследванията, да се виждат, на 100 км се виждат Чикаго, вижда се не само върховете на небостъргачите, всичкото отдолу от основата, което потвържда, би трябвало да има някъде повече от, ще ви посочим по-нататък, в може би 200 метра извивка, което не би позволила въобще да се види нищо, а всички тези опити демонстрират с лазер, с наблюдение директно, че абсолютно Земята е плоска, морето е плоско, водоравно, хоризонтално. То от тук в тая посока ние сега, ако имаме такива прибори, да увеличават още малко, не знам колко разстоянието, може да го видим на карта на Google Maps, можем да видим и полуостров Крим и още други неща, които са разположени в южната част на Русия, на Руската федерация, което още един път потвърждава плоския характер и равния характер на Земята. Благословя всички вас в името на Исус, в името на Майка Мария, в името на Святи Божи Дух и всички светии, с чиято помощ направихме всички тези филми и тези видеорепортажи и просветителни поучения. Амин.